strange girl, Mr. Bronson, right? Mr. Bronson just appeared on this bonsai and he had to drink 3 pints of whey. Прескачате иглата. Прескачаме и дигиталната игла. Да, тук в радиото всякакви неща може да бъдем свидетели. Защо мен Петровката почна да прескача? Защо мен Петровката почна да прескача като винил, смятате за какво става въпрос? Това беше Extraveld. Extraveld. Neuland. Я, генал. Робак. Ух, тук вече няма да го чета. Вруме. Рексмо. Вруме. Да, малко на немска вълна сме. Това заради мача? Да, да, айде сега си признаваме на записа предаването пак. Вчера беше големия мач с Бразилия и Германия, няма как да напуснем немско парче от началото. Представете ли сега, ако слушате предаването и вече Германия да е шампион? Еха, интересно ще е да го излучим. Кто, кога ще се излучи това предаване? Ми, когато тогава. Да. Може да е деня на световното. Не, аз точно това в неделя не искам. Ти разбираш, че на 8, на когато тази неделя. Т.е. когато вие не знаете, че е тази неделя, но неделята, когато е финал, ще има субфактори. 13-ти ли? Да, мисля, че хората ще предпочитат финала. Е, разбира се. И аз също ще го предпочитам. И ние предпочитаме финала, затова сме на запис. Съжалявам, че си разгледам телефона, но много кир. Това ще значи направиш едновременно тези показаните как се разглавя еди къв си телефон и хем ще бъдаме предаване. Както знаете, всъщност не знаете, гостът днес е Наратив. Или, нали, истинското име е Калин Тодоров. Здрасти, Калине. Здравейте. Калин Тодоров? Да. Като другия е Калин Тодоров? Да. Кой е Калин Тодоров едно? Кой е по-стария Калин Тодоров? Не по-стария, а по... Не знам. По-Калин Тодоров. Кой е по-Калин Тодоров? Аз съвсем случайно разбрах за него в Мементо бар. Познавам бармана. Той ви беше гост между другото на Толки. Толки, да. Да. И тогава разбрах, че има още, реално още един Калин Тодоров. И не знам, аз съм отскоро в България, така че предполагам, че той е титуляр. Къде беше преди това? Ми, дълги години съм живял в Чехия, около 9. Преди това в Испания, около 3. Търсиш ли? Защо? Какво правиш там? Щастие? Търсиш ли? Да кажем, че търсех по нещо предизвикателство, нещо по-различно от това, което предлагаше тогава България, Испания конкретно, а Чехия, така се случиха нещата, работно, тогава вече отидох наистина работно и до ден, до преди да се прибера в България, всъщност там бях работно. Коя е най-хубавата чешка бира? Пилзен, еднозначно. После Старопрамен, Козел, но Пилзен е най-добрата, реално. Има една приматор, майче скача. Тя е ниско, на много ниско ниво. Верно ли? Да. Много ми харесва. Много сме дърганат. А реалната
близка ли... Оп, не трябва да говорим тук за такива неща. Нали не ни регулират все още СЕМ. Та, в смисъл, нали казва, че по чешка традиция рекламата има ли нещо общо с чешката бира или... Ами, да ви кажа, аз малко съм така по-далеч от българските бири, защото... Е, сега ще трябва да се сближиш. Еми да, но въпреки всичко си намирам начини да пия чешка бира. Това беше за бирата, след класиката жанра ще продължим с същността. За виното. А, класиката е парчето с Триона, така го помнят тия, които ходиха в Индиго едно време. Да се казва също на Армон Ван Хелден парчето. Не Сери Ивъл. Издадено е за Armed Records през далечата 1999 година за 12-инчов и винил. Слушаме Армон Ван Хелден и Не Сери Ивъл в рубриката ни класика жанра. Let's
И представяш си, сега студиото на клечки на, за зъби направено. Срязахме клон, който седиме. Продължаваме обаче, въпреки това. А зад как го наричи? Бичкия, а? Да, бичкията. Интересно пъче, аз съм сигурен, че много хора, дори Калин каза, че си го спомня. Каза, че го има на касетка това. Да. Значи ти си от старата школа като нас. Даже може би от малко по-старата може школа. Може и малко по-старата, да. Кой ти беше първото, първия Метрополис, на кой е смисъл, за първо ти е на парти? Да, реално беше първия ми Метрополис Маруш. Охо. И след това, сега поетапно вече не си спомням, но да, мисля, че Уестбам, да. Доктор Молт. Да, Маруш е много епично парти, с много хора говорят за него, тогава да. Съм бил твърде малък и не съм ходил още. И от тогава ма грабна реално, нали, като цяло, защото вече, нали, ние наистина сме слушали много Джой Белтран. Mm-hmm. Джой Белтран. Така не дойде, така не ни уважи. Така и не му, да. Колко пъти? Два, три пъти? Мисля, че ми два или три пъти, да. Спомня си, че на единия път в Индиго беше... не дойде и ни върнаха даже пари. Въпреки да. Това бяха дошли от лейбъла, от CLR, от къде бяха? Да, бе, да. Чакай, Джеско Шуб. Джеско Шуб. Да. Жестоко парти, още си го спомням, бил преди 15 беше години. Много, защото ти върнаха парите. Защото върнаха пари, беше страшен смисъл, беше, той си му пускаш по-яка неща, ако ще и мисля, че Люк Слейтър, ако не се лъжа, мисля, че беше на морето. Не знам дали беше Метрополис, но Люк Слейтър е бил в България и знам, че тогава свири на огромни, като тон режисьорски. Аз това не разбирах нищо. Нали, не знаех какво прави даже. Той направи някакъв страшен лайф. Просто Acid House с при всичкото прилежно към Acid House, Люк Слейтър си го спомням и до ден днешен, че така... Оставил следа в съзнанието. Много. Маруша, нали, Уестбам и Доктор Молд задължително. Просто. Сега Свен Вет, ясно. Просто а това е било преди Чехия. Да, това е преди Чехия. А ти там в Чехия, после когато отидох. Нещата започнаха малко преди Чехия, ага. В Майорка живеех в Испания. И съвсем входа, който живеех отдолу, имаше малък винил шоп, който собственика държеше също малък такъв музикален клуб в Майорка. И много пъти, като се връщах от работа, съм се засичал с него и сме говорили на такава тема и чувах, че той си подготвя сетове за, нали, просто си подбира винилите за вечерта, където ще свири. И така от приказка на приказка той каза, че ако имам желание, може да ме учи. Но в смисъл да си курс, нали, не говорим с курс, който се заплаща и така, и цената се оказа доста висока за мен, в смисъл не може да си го позволя. И тогава просто го пуснах това от главата си и така и приключиха нещата. След това в Чехия се развиха по същия начин, запознах се с собственик на малък винил шоп, но там вече нещата се случиха, като той ми предложи да направя курс. Лектора беше много стриктен. Държеше да знаем как се разглаба грамофона, как се чисти, атаката на рамото, как се настройва, защо, какво. Просто техник се можех да го разглоба с затворни очи, да го чиста, да го подготвя за свирене. Той, между другото, не знам дали знаете чешката диджейка Лади, да. Добре. С нея е свързано от това, той е обучавал нея и ми каза нещо много интересно за нея, която е прохождала и след това за една друга, сега не си спомням, Лука мисля, че се казваше, как е стартирала, че не е можела да събере два винила в едно и се и човек е бил зад пулта, това е истина, е правил и е аджъствал скоростта на винилите с още, нали, разклонени слушалки да може да такова, да, това е. Тя е моделка. Тя е да, бълна, значи, доста тя... ми направи впечатление, да, това, като беше тук, да, на стрит парейда. Аз съм гледал съм я много пъти на живо и такова, тя се усъвършенствала след това. Тя сега дали пуска още? Пуска, да. Лейбълът и доста така го занемари, Арктика ли се казваш, го доста занемари. И реално лектора ни беше много стриктен, което много ми харесва, защото и до ден днешен си спомням, че просто държеше преди, мисля, че съм имал поне три урока, преди да пипна винила като винил, да почна
беше само разглабане, чистене, изглабане обратно на грамофоните. Тук имаме два за разглабане и за чистене. Мога да помогна, да. Е, така, между другото, както аз чистих телефона, така като калашника в казармата, нали, да те уча да го разглабаш. И така, реално имах курс, истински курс бих казал, с всичко прилежно, като те нямаха собствен клуб, но правеха самия собственик на винил шопа, правеше винилейшън партита. Единственото условие беше да се свири чист винил. Няма дискове, нямаше нищо. Това беше единственото условие да участваш на винилейшън неговите партита. Правеше се в малки клубове. Underground малки клубове се правеше. Те имат такова Independent Society, се казва, с Мишо. Което е също... Само винил и лайф имаше. Да. И така се случиха нещата. Да. Реално така започнах да свира винил. С, и така мисля, че около 4 или 4 години съм свирил чално винил. А в Чехия? В Чехия. Само в Чехия. И как е в Чехия да пускаш? Ами, аз съм си underground артист като цяло. Нали, то ми е хобби реално. Аз имам нали, професия. И... Чехия, публиката е много комерциална. Няма какво да се лъжим. Просто цена. Ако не дойде от типа Армин Ван, еди кой си, не ходят. Няма значение. Ще ви дам пример. Знаете кои са Audiofly? Да. В най-големия клуб в Прага идват. Аз със супер ентусиазиран, защото там не идва никой. Да. Нали, от този калибър, който аз искам да слушам. Нали, смисъл, тая музика. Защото те Audiofly реално... По това време, в смисъл Supernatural беха го стартирали, лейбъл си издаваха супер имена. И имаше 30 човека. И аз понеже говоря испански от престоя ми в Испания и си говорех, те са англичани, но живеят в Барселона и говорят испански. И се качват бекстейджа, те са много готини пичовете. Си говорихме точно на тази тема. Те искаха буквално да развият тая сцена, която там куца. Аз им казах, че това някак се случи. Това им беше единственото участие. След това единствено идва Нина Кравиц и Доминик Елберг. Оберг, да. Така, нали? Редовен. Така, но самите чехи имат афинитет към немските диджеи като цяло. Просто пропито е малко... Все пак са близко. Пропито е, да, имат такава нагласа към тях, но имал съм удоволствието да хода в Берлин, берлинската сцена, бил съм в Уикенд клуб и така нататък. И по такива underground клубчета, като Rocket клуб и така нататък. И да ви кажа, няма нищо общо в берлинската underground сцена с чешката. А ти току-що срина всичките ни представи за чешката. Аз мисля, че там са много напред, като... Не. Защото все пак са близко. Смисъл, има underground сцена. Аз съм бил част от нея с проекта BPM DJ. Аз малко ти разказах на такова. Ти сега можеш да разкажеш пред хората, защото все пак си, иначе си остава само. Да, то ще остане между мен. Ами... Имахме проект, който стримвахме от домашно студио, много на високо ниво направено. Стримвахме с двама мои приятели. Това вече е след винил ерата. Смисъл, когато вече свирах дигитал, бях спрял с винилите, защото тогава започнах да имам участие поне един път седмично, с 4 часов сет трябваше да правя. Не можех да издържа на винила като финансово, чисто финансово. То си сериозно. И принудих се, нали, смисъл да прибягна към тази мярка и така започна този проект и беше супер успешен. Стримвахме, бяхме около 5 или 6 човека, всеки си имаше ден от седмицата, 4 часови сетове, само underground музика, нищо свързано с артисти, които не се пускаше нищо по-различно от underground. Всеки нямаше пак това, което ми харесва тук в DJ Friday. Реално, което ми предоставих те, като си додех в България. Свободата. Да мога да не се притеснявам дали трябва да пусна ремикс на... Вие го знаете, ма нямаш ли нещо по-така? Вокалчета помагаш. Така, на вас ви е пределно ясно, затова не да застегам тази тема повече. Проектът беше много готин, така едни приятели мои от Laboratory Label
просто ме той, бяха чули, да. Той, Димитри Монев, да, Александър Бояджиев. В България ли? Да, да. Той си то може би един от малкото български големи, да, по-големи. Даже те сега се развиват много добре. В смисъл имат доста релиси, даже те нямат празно. Те имат постоянно релиси. И те тогава правеха в Culture Beat партита и ме беха поканили. Аз не бех наратив. Ние си говорихме, да, ще го преразкажа набързо. Да. Интересното е сблъсъка с един комерциален български диджей на съдебна основа, даже се стигнаха нещата. Не, Деян. Не се сещам. Не. Как беше Кико ми, ли поваш? Да, и той беше Кико. Аз, понеже приятелите ми така викат и ми казват, първия ми никнейм в Чехия беше Кико. Mm-hmm. И си така си пусках. Нищо непретенциозно, не съм имал нещо в предвид с това, просто така ми казаха приятелите, мисля, че няма смисъл да размишлявам повече върху тази тема. И те ме поканиха официално от проекта BPM DJ, ме бяха гледали как стримваме сетове, няколко пъти писахме си, даже имах, даже и тракове бех направил за техния лейбъл, още тогава те повече беше, нали, издаваха Tech House началото и така нататък. И тогава, като се вече почна да се промотира партито с моя никнейм и така нататък, получих съвсем официално на имейла си от този български диджей, който реално се оказа, че той мисля, че се казва, тук може няма да съм точно. Мисля, че Кирил или нещо, Кайски, в момента мисля, че се представя като Кайски. Mm-hmm. Защото той се принуди след време да си смени, защото има Кико, който издава за Clean Clone лейбъла. Защото не го съдил и не. Така, и когато започва да се промотира партията, той всъщност изпрати официален имейл, че си е регистрирал Кико като търговска марка в България. Окей, аз му отговорих, респектирам това нещо. Аз идвам с никнем, зад който пише BPM DJ, Чех Републик. Не мисля, че... Някой ще се обърка. Да, че някой ще се обърка. Аз бях съгласен с него. Аз напротив, даже го респектирах и му казах, че респектирам, че ти правиш нещо и се труиш. В твоята си среда и твоята сцена, аз нямам нищо против това нещо. И беше заплашвал със съд, адвокат, даже мисля, че адвокат беше от имейл, беше от неговия адвокат и беше заплашвал и Александър, и Димитри, и така. И така се случи. Участвах, имах участие в Culture Beat, получи се така хубаво парти. И след това, като се върнах в Чехия, реших, че си смена това, изтрих си страницата от Фейсбук, имах си музикална страница, смених си я. И започнах с наратив, малко по-продуцентски исках да звучи, малко по... Вече бех започнал да слушам дъб, определено, нали? Така да шумели напоследък дъб техно. Да, дъб техно. Бех започнал да слушам такива продуценти, заинтригувам доста така, нали, като по-ново звучение. И така реших да стана наратив. А няма да пусна тогава дъб файер. Дъб файер и мискитин ексит. Само да няма нищо дъб това парче, да си е чист бенгинг. Ексон дъб файер, няма нищо друго дъб. Но все пак мискитин, да, дъб файер, единственото дъб е името му. Но парчето все пак е яко, защото тази леди от Гренобъл, знаеш, че където е тя, винаги има нещо интересно. Да го чуем. Ексит, така парчето. We'll be right back.
exit. Show me the exit. Out. Exit. Show me the exit. Show me the way out. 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 Толкова тишина. Ефтино звучене. Тишина. The fire. Не, все пак мискити на кул. Ясък. Тя опра нещата. Но не би го пусна това парче, да, признавам. Въобще какво прави в нашата плейлист? Е, в предаването изгубихме... може да пускам каквото си искам. Изгубихме зрители. Не права след в момента. Изгубихме... Ето е зад, вече си реже вените. Кръв се стича по... Аре, мискити на кул са някакво. Стъклото. Да, говорим го. Беше стигнал до там. Каква ти беше организация? BPM, какво беше? BPM DJ. BPM DJ. И вие там колко от такива подкасти или какво сте правили точно? Ми, всъщност, сетовете след това се качвахме в YouTube. Дори ги имахме... Пазиш ли ги? Сервер.
Трябва да се свържа с момчетата. В Ютуб мисля, че има само интервютата. А вие сте правили интервю, като нашето предаване нещо? Да. Много близко. Аз за това интересно. Коментирахме с теб отвън, нали може на ти? Разбира се. Като си коментирахме отвън, когато се завърнах в България, си търсех точно underground хора, сцена, които да заместят това, което имах там. Нали? И реално Робин и компания с DJ Фрайдер и Детунет след това ми дадоха точно това нещо, което беше там. Интервютата, нали, в смисъл интервютата, по-скоро, нали, сетовете, и когато вече артистът е интересен, правихме интервюта с него. Трябва да погледна какво се пази като архив, защото не знам, сървърите, те колегите в Чехия, бившите вече, нали, смисъл, не знам колко пазат и какво точно се пази, но може да погледна, да, може да погледна, да ги попитам какво. Идеята беше да започнахме с стрим, след това гледахме гледаемост, коментари, и след това започнахме да си правим наши партита, да видим като малко, като така, като проучване, да видим колко хора, тези, които са най-запалени, най-пишеха коментари, колко хора ще дойдат на партита истински вече, да се видиме очи в очи, както беше това. И до някъде ни се получи, нали, не е това, което очаквахме, но в общи линии имахме няколко партита и горе-долу нещата се получиха. И след това вече по някаква причина, най-вече финансова, нещата се разпаднаха и просто проектът вече се не съществува. Това е много сходно с нашата история. Въпреки че за да нас последното да не ни се случи. Няма как, защото ние така не, че финанси не участват в субфактор. Да, фактически участват държавни финанси, но те ако решат, могат да ни плъцнат, нали така? А, да. Ей. Вярваш ли в извънземни? Тоест не вярваш ли? Вярваш ли, че съществуват извънземни? Мисля, че има някаква форма на живот, но не мисля, че е интелигентна. В цялата вселена? Да, мисля, че има. Но няма интелигентна. Но не мисля, че е интелигентна. Мисля, че... А до сега не ли имал контакти според тебе? Ще има контакт, го изключваме. Между другото, единия от проекта BPM DJ много се интересуваше на тази тема и доста така постваше такива неща между нас, нали, смисъл като тако. Даже беше си инсталирал камера на балкона, която това е един чешки град, Теплици се казва, той там живееше. Си беше инсталирал камера на балкона, която снимаше, поне според него, де, някакви извънземни, после ги зумваше и някакви точки минаваха по хоризонта. Аз лично... Може да се били самолети. Съм малко скептичен, но... Това е, мисля, че има, но не е интелигентна формата на... Аз пък не мога да повергава случай, защото ако има, просто има толкова много звезди в Вселената, че чисто статистически възможността е почти 100%. Това учените го твърдат и аз така съм на тяхното, с тяхното мнение съгласен в повечето случаи. Къде намираш муза? За музика. За музика. За музика... Просто по-скоро в хората, които ме заобикалят, семейството ми, една част, нали, от музата е семейството, и другата част са приятелите, точно тези, които ходиме да свириме, да правиме музика, от тях черпа някаква енергия, хора, които не са натоварващи, днеска са, в днешно време са доста, как да се израза, кът тези хора просто, нали, които всички имаме проблеми в живота и или финансово, или каквито иде, но важното е хората, които не ме натоварват, те по-скоро ме инспирират да правя нещо от типа музика и така, това е в общи линии. Видях, има статус на ръката Кристиан, той слуша ли такава музика? Ами, като по-малък доста се искаше да вземе слушалките и доста време прекараше с слушалките на глад, когато беше по-малък, сега на 6.
и поздравявам го, защото те после ще гледат, нали, на запис ми, но после ще гледат. Сега в момента по-скоро мисля, че му харесва рок музиката. Доста добра. Ами, не съм от хората, които трябва на всяка цена да слушат това, което... Разбира се, то трябва само сега. Но просто говорим си с съпругата ми, че го усещам, че по-скоро, може би е временно увлечение, но вълнува го по-скоро сега. Просто го виждам, тати пусни ми в колата, един път пътуваме. Тати пусни ми едно рок парче. То рока сега не е ли мъртъв вече? Не е мъртъв, не, за теб е мъртъв. Е мъртъв е сега, няма какво да се лъжи. Не е мъртъв. На световен мащаб е мъртъв. Да. Само секунда. На рок събитията в България се събират по 60 хиляди човека. Не искам да казвам тогава епитет за тази държава. Не е имало такова електронно парти, така че... България е долнопробна, задръстена държава и не ми я давай за пример. Извинявам се, ако някой... Добре, на рок събитията в Чужбина се събират по 1 000 000 хора. Ими ако вземе всички хора, които слушат електронно музика, сигурно са повече от целия свят. Много бръкаш. Няма значение. Освен това, бъдещето не принадлежи на рока, зад не ме мързи. Колко рок радия има и колко радия има за електронна музика? Това са някакви такива динозаври, дето устаряват постепенно. Добре, окей. Не, разбира се, това не, няма нищо общо с проучване на пазара и така. Ако включим вече EDM-а, с нещата загрубяват. Въпреки, че тогава това ще е много грубо, аз не искам да имам нищо общо с това. Искам да те питам, тук става про за EDM-а. Защо според те в София, в центъра на София, няма нито един underground клуб, в който се пуска такава качествена електронна музика, каквато сме свикнали да гледаме по чужите стримове? Ами, аз, между другото, като се прибирахме за България... Казвам underground, нали, подчертавам. Да. Нали, след дълг престой в чужбина и очаквах, между другото, нещо малко по-друго и тук трябва да се съглася пак отново с съпругата ми, нали, че много често сме коментирали темата underground, underground клубове. Аз в Чехия наистина не бях доволен, макар че бях част от проекта BPM DJ и много ми харесваше това нещо. Въпреки всичко, наистина там сцената беше супер комерциална и аз очаквах тук да е малко по-друго, обаче се разочаровах до някаква степен. Защото мислех, че българския слушател е малко на по-високо ниво и че си търси самото име като име, като продуцент и си отива да го слуша него. Тогава ще има underground клубове. Когато самия слушател е, ще дам пример с един Александър Кьосев, който, нали, колкото и да е underground артист, все пак ти ни пуска парчетата му и така нататък, нали. Значи, когато сам търсиш Александър Кьосев или... Давам го за пример него специално, но когато търсиш името, на теб ти е все едно дали той пуска в, да кажем, клуб Барака или в клуб Педи, къде си, няма значение. За мене би трябвало те да търсят диджея, продуцента, това, което са слушали, харесало име и реално тогава ще има и underground клубове. Докато няма такова търсене, няма да има underground. Значи никога няма да има underground. Никога. Това е заключението, колко ти песимистично да звучи. Да, това е същото се случва и в Чехия. Имам приятели, които отваряха преди време клубове. Имаше някакви такива, тук се случваха, имаше повече клубове, имаше, нали, Escape, имаше Какао даже, тук в дух японския, имаше и много други такива по-малки, Culture Beat също. Защо така? Ами ето един Culture Beat, да. Защо така се превръща всичко в ресторанти? Не издържаха, точно така. Там Робин е правил и Детунет, и моите приятели от лаборатори са правили партита и не издържаха на това, че просто на такива партита ще дойдат от порядъка на 20 до 30 човека. А ако е, да кажем, някакво по-комерциално име, не искам да визирам никой, нали? Клубът ще има поне 100 човека. Което пак е малко. В смисъл, ако има, говориш за чужденец. Ами за Culture Beat 100 човека не са малко. По принцип, защото едно време, помниш ли какво беше, Петър? Дори и ние събирахме по 30 човека, да бяхме някакви новобранци, които започнаха да се занимават. Според мен всичко се движи около хората, които слушат тази музика. Когато, давам пример с Берлин. Берлин, съм ходил в underground клубове, като Ракета клуб, не Панорама бар, не Берхайм и така нататък. Значи, там няма значение дали
20 или 30 човека ще дойдат на такова парти, те просто идват зимето. Идват, че там ще бъде... Добре, Виалабос е, да кажем, личност вече, нали? Но принципно идват имена от лейбъли, които не са чак толкова известни, които са по-андърграунд. Щом тези хора са там, те отиват на конкретни артисти. Аз съм си говорил с хора от сцената там, конкретни хора, които танцуват в клуба, не е. Те казват, аз съм тук тази вечер да слушам, даже знаят лейбълите. Колко хора тук знаят лейбълите като лейбъли? Те не са малко лейбълите. Те не са малко. Да, наистина, че сега вече лейбълите станаха доста. И аз не мога да ги следя вече толкова много, но когато това нещо се случи, тук и на други места, аз не визирам само България. Между в Румъния как се случва от някакви неща? Значи за Румъния нямам смисъл, имам наблюдение от интернет. Естествено, артистите, които са от там. Как можаха да го направят румънците Sunwaves фестивала? Не само фестивала, цялата им гилдия, в смисъл диджейска, да. И продуцентска най-вече. Най-вече продуцентска. Не знам, на това аз нямам отговор. Може би никой пак няма. Хората, които ходят да слушат музиката. Аз така си мисля, защото реално защо се случва нещо? Страни, защо? Все сме бедни, няма оправдание. Да, бедно, да, тук няма оправдание. Те не са по-богати от нас, деца вика. Тук няма оправдание, аз може пак визирам хората. Знаят кой е Дейвид Гета, хората знаят кой е Армин Ван Бюрен, Тиесто и така нататък. Аз разбирам, че когато не знаеш кой е Audiofly и на Audiofly има 30 човека в най-големия клуб в центъра на Прага, за мен това... Те не знаят кой е Audiofly. Половината, между друго, от 30 човека аз съм ги броил, 20 бяха испански туристи, защото знаят кои са Audiofly. Значи в Чехия сцената още по-зле от тук, така излиза. Да. Underground сцената. Аз мога ти да кажа как може да направи тук парти. Как? Трябва King да организира парти в България да пуска. Между другото, това, което може би не знаете, но румънците станаха известни заради Ибиса. Имаха специално дата, т.е. имаха си ден от месеца, сега ще изложа за клуба дали беше Амнежи или нещо такова, и си имаха просто ден от седмицата, които румънците пускат. И си измъж те румънци се вършат в Румъния есента. И тези имена, които са били на Ибиса, сега се спускат в Румъния. И разбира се, че румънците ще отиде на партито и ще се зариби. Аз ще кажа, че Кинг, ако направи парти тук, ще дойдат много. То мисля, ще дойдат. Или, вече го знам. Или ако субфактор имаме дата в Кокун. Ибиза. Да, може би в някои от паралелните N на брой вселени се случва. Да, със сигурност ще направим след това и тук сцена. Алисън, Одамо. Да, Алисън Одамо, оригинал. Алисън Одамо с кака парчето. Алисън.
Тук е много интересни разговори, водахме тук с вървеше парчето. А зад, кой ще бие? Днеска на матч. Днеска фактически не е днеска. Не знаеш. Да, хората, които ще го гледат това предане. Кой ще бие? Ето зад пак не е в час. Днеска са Аржентина и Холандия. Но ние защото сме на запис, демек, днеска е 9-я, предавам, че си излучи. Жалко, че не може да пращаме предавания назад във времето. Щяхме да направим много такава черна топка. Аз може да пращам назад във времето, други работи щях да направя. Щеш после електронната музика да е номер едно в целия свят. Тото фишове щеш да си пращам. Щях да съм царя на света. Добре. Ти какво би направил, ако имаш, ако си... Ако имаш машина на време? Се... Не. Ще се могъщ. Е, ти какво го пита? Ами, ще почнем с това. Ми... Не знам, не мога да отговоря, не съм мислил. Тега въпрос, Пешо, не знам, да, кой би ти отговорил. Добре, по-скоро, ако има машина на времето, да... ще е по-интересно. Примерно бих засегнал хуманни теми и така нататък. Добре, какво би оправил от настоящия свят? Какво ми ти се нарави в настоящия свят? Простотията. Да убием всички тъпи хора. Не може, само просто. Той не след като се виж, може просто да ги накара да не са тъпи и прости. То... не тъпи, а просто, защото простотията не е жизнено свързано с тъпи. Да, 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 да. Това имах предвид. Mm-hmm. Това е, може би, малко така ме... Не малко ми, най-много ме мачка и това бих... В Чехия има ли тази българска простотия, която има тук? Чешка простотия. Има ли, да, има ли чешка простотия, като която да е като българската? Или ние сме си царе? Не бих казал, те са по-различни. Те са по-затворени хора, по-не контактуват, не са контактни, не мисля, че при тях няма показност, като при нас. Отново връщаме хипотезите. След 10 години какво ще правиш? Къде се виждаш? На музикално, като цяло, като... Надявам се един добър баща и съпруг. За мен. Добре, а на музикално ниво? На музикално ниво искам да наблегна малко повече на продуцирането. Нали, при мен се случват малко по-бавно нещата, от гледна точка ще трябва да бъда, нали, да кажем, съпруг, баща и след това да ходим да правим музика с тук, едно от момчета, които се запознах, се казва Георги Доков. Той днес трябваше да е с мен в студиото, но просто не успя. Полицията го спря. Даже не беше и полицията. Даже не беше и полицията. Полицията го спря и с него сме започнали проект да работим заедно в студиото. Пак, нали, казвам, че просто по-бавно ни се случват нещата, защото при него, при мене се е така, нали, той вече продуцирана на друго ниво и така, там бих заложил повече на правенето на музика, но и финансово, в смисъл, искам MIDI клавиатурка вече, нали, да не работя само на лаптопа, с виртуална MIDI клавиатура и такива неща, в смисъл малко по... Но, нали, това е са някакви финансово. А защо искаш да продуцираш? Защото сам осъзнах, че вече не ми стига само да правя хубави сетове и да... Не ми стига това. Искам просто да си правя моя музика. Не е задължително, не е задължително, затова и нямам реално и релизи издадени, защото не е задължително. Когато звука стане, моя звук стане това, което искам да стане, и аз си го харесвам, тогава ще го види бял, ще види бял свят, ще го... Между другото, с Георги Доков, като работиме, и от него доста информация получавам, за което му благодаря. И се надявам, че за бъдеще ще си имам мой звук по-така изчистен и по... Това, което искам аз да постигна, това е. Добре, последен такъв въпрос с уловка. Ще си продаваш ли музиката или ще подаряваш? По-скоро нямам против да я споделям в никакъв случай, но определено съм против пиратстването. И мога да се обоснува.
Това... Не, аз те разбирам, че си против пирасването. Аз също съм против пирасването. Това те питам дали ще си продаваш музиката или ще си я подаряваш. Защото има много артисти, сега се сещам, например един Anitek, който има над... над стотина релиза има, които са абсолютно free for download. Е, така прави ги за кеф. Да, бих го правил. Бих го правил. Единствено, ако да кажем, самия лейбъл има изисквания, ако за бъдеще имам възможност да издавам, ако самия лейбъл има някакви стриктни правила и това би навредило, защото пък все пак лейбълите си малко ли много следят, аз съм пращал и са ми отговарали задължително, едно от условията е парчето никога да не е било в интернет. Никога. Никога, никога, никога. Да е буквално те да го чуват за първ път и да си кажат думата да или не и тогава вече можеш да правиш каквото искаш с него. Ами съвсем безплатно в интернет може да слушате Субфактор всяка неделя. Ако успея да достигна до там, защото информацията точно, като си говорихме, хората са пренаситени с всевъзможна жлъч от BTV-та и CIA. Но тези, които знаят, че съществуваме, предполагам, че ни слушат. Да, и сме много благодарни и се надяваме да продължите да ни слушате и да не сме ви тръснали с... особено с моите разсъждения. Последното парче е на Manuel De Lorenzi. Manuel De Lorenzi, Tone On, The Laughing, Ruby Remix, Cyclic Creep. Cyclic Recordings, бе. Добре, не е RIP. Не, Cyclic Label. Няма да е RIP, RIP е от някъде си. Точно така за пирасването, обаче ако го нямаш пирасен, знаеш колко хубави парчета ще съм лишил нашата аудитория. Въпреки че аз след като ги пусна в ролята, вече се легализират и са официално платени. Аз имам една друга теория. Тя при мен е малко по-различно се случват нещата. Тъй като нямам много участия, аз мога да си позволя, когато ме поканят някъде, да си купа 10 парчета от Beatport. И по този начин да помогна на артиста, а не доколкото съм чувал, лейбълите си купуват сами парчета, за да им се качват в... там. Това съм го чувал. Това е, ако може да се прави, аз това съм го коментирал тук, нали, все пак економ социалното положение. И държа да отбележа, че пазарувам само underground артисти. Да, това да ти говорихме с тебе, че съм открил някакъв лейбъл с 400 лайка и много ме кефи. Точно. Да, да, но все пак информацията трябва да се споделя, защото някои хора не могат да си опозволят, защо пък те трябва да бъдат лишени от това да слушат качествена музика. Единствено за пиратстване не приемам това, че получавам от няколко лейбъла промота, но това вече те сами са ме потърсили, са ме аднали, така да се каже, в промопола и... There is no time. Manuel De Lorenzi, а ти... Имаше нещо като... Нали това е последното парче? Така, че... Това е... Вече сме назад за времето. Сега ще бъде 55 минути заради теб. Заради мен. Нещо като пожелаеш. Ами, хората се забавляват и да слушат това, което им харесва. Да не се ограничават в никакви граници. Който каквото му харесва, това да прави. Да търсят, да следят хората и артистите по-скоро и да си... Да се забавляват. Да, това беше наратив. Ние сме Субфактор. Сега ще продължим с Manuel De Lorenzi, след това той с неговия сет.
Dancing.
final say, you served 40 years of a life sentence. You've been rehabilitated. Rehabilitated? Well, now let me see. No, I don't have any idea what that means. Well, it means you're ready to rejoin society. I know what you think it means. To me, it's just a made-up word. A politician's word. So young fellas like yourself can wear a suit and a tie and have a job. What do you really want to know? Am I sorry for what I did?
Je pourrais rester avec toi tout le temps. Tu t'es déjà battu? Tu es le fils d'Ulysse. C'est toi qui dois être roi. Tu t'es déjà battu? Tu es le fils d'Ulysse. C'est toi qui dois être roi.